Този слънчев ден рибите се движат на ета. В момента температурата е ниска и те са скупчени, но както забелязвате, движението при тях е на стада. Бавно се движат, температурата на водата най-вероятно е 3, 4 до 8 градуса. Околната среда е около 6-7 градуса. Ето, те се движат покрай водните лилии. Радват ни. Водата е кристално чиста и съответно етата от риби, кои се виждат и ни радват изключително много. Водните лилии започват да се развиват, показват първите си листенца. Водните растения, папури и много други водни растения започнаха да се развиват, а рибите се крият между листата на водните лилии. Благодаря ви за вниманието.